В ефира на телевизия Шумен Емил Димитров предложи шуменските депутати да очертаят най-наболелите проблеми на града и заедно да работят за решаването им. Омбудсманът като един независим от политиката субект да покани всички парламентарни сили в град Шумен и те да се обединят около една или две важни за града идеи, които да отстояват независимо от това какви политически пристрастия имат. Омбудсманът Иван Капралов заяви, че това е работещ подход и припомни, че самият той е лансирал такава идея по време на предизборната кампания през 2001 година. Много често сме говорили за необходимостта от това да оставим настрани вътрешно партийните си разбирания и да народното ни представителство да действа като едно своеобразно парламентарно лоби за региона. А дали има такива теми? Аз мисля, че всички политически сили още в хода на кампанията се обединиха около няколко тези, които са необходими и е необходимо шуменско лоби. Нали, тук ще изведа само един въпрос, въпроса за водата. Капралов изрази готовност да се действа за провеждане на среща между народните представители от Шумен. Аз съм в работен режим с народните представители. Ще поговоря с тях и ако има общо желание и ако се приеме посредничеството на омбудсмана, бих работил в тази посока.